Във връзка с погребението на президента на Иран Рейси, след неговата внезапна смърт, след като падна хеликоптерът, целият свят, включително Европейския съюз, НАТО и разбира се много други страни, които са си близки на Иран, изразиха съболезнования. Да. Ние не. Ние не. Ето виждате ли. Ето виждате ли каква, бих казал, едностранчива, как да си сляпа това? Политика. Как да си обясним това? Ами, защо това ние не изразихме едни човешки съболезнования? Това вижте, е нормално. Това е една глупава, това е изключително глупава и късогледа политик. Гиран е една мощна страна. 100 милиона. Да не говорим, че ние имаме и родствени корени. Знаете, че има една концепция, според която прабългарите са фактически... Имат общо с персите. Да, с персите. Че те са били равноязичен, а не тюркски народ. И аз съм по-склонен на тази концепция, отколкото на тази, която ни прави някакъв тюркски народ. И виждате ли, защо? И те така мислят, между другото, аз имам познати иранци. Те също смятат, че ние сме близки народи. Разбирате ли, поради тази причина, тая връзка, която има между нас. Какво ни пречеше ние да изразим едно съболезнование? Да изразим една човешка съчувствие, едно човешко... Още повече, че няма да се различаваме от страните от Европейския съюз и НАТО, Бога ми. Извинявам се, т.е. това е, как да ви кажа, нали има една приказка, правим опит да се направим по-светци от папата, разбирате. Да не би заради... Така, да, между тези отношения, които имаме да в момента между Иран и Израел. Това е, еврейското лови у нас. Да, аз даже не бих казал така, израелското или там еврейското или юдейското лови. Смятам, че това е някакъв, как да ви кажа, механизъм на тарикачна, да го наречеш, на глупащани в част от нашите политици, които не разбират необходимостта от това България действително да бъде приятелска настроена към всички страна. Разберете. Ние можем само да печелим от това. Само може да се печели. От другото само се губи. Разберете го. Дали сега, дали утре, дали други ден. Това не се забравя. Помните приказката за мечката и селянин там, дето нали, той е ударил и тя му казала и каза лоша дума. Тя каза раната зарасна, но лоша дума винаги остава. Та в този смисъл и тая приказка, че едно такова нещо винаги остава. Разбирате ли? А ние повтарям, трябва да бъдем приятелски настроени към всички страни. Вие казвате да сме арбитър, да сме място на преговори. Всъщност, дето се казва, дърпаме дявола за опашката, някой да ни бъде враг. Да, ние просто си търсиме врагове. И кой? Една България, която, извинявам се, ние сигурни ли сме в лоялността на нашите съюзници по НАТО? Аз първо това бих показал. Сигурни ли сме в лоялността им? Ако те са действително бяха лоялни към нас, щеше ли да се остави ние да нямаме никаква армия? Да нямаме никаква техника, да нямаме с какво да се защитим на практика. От колко време чакаме тия самолети? Колко струват тия самолети? Ако те бяха действително лоялни към нас, как може, и друг път съм го казвал, как успяха щатите да подарят на Катар 10 самолета F-16 блок 70, 25 на Египет, които нито са членки на НАТО, нито нищо. А на нас, нали, те ни обявиха, че сме едва ли не стратегически там партньори и така нататък. Защо не ни подариха на нас самолети? Тъй като вие познавате тази материя, просто се изкушавам да ви задам един въпрос, който сякаш не го чух. Все пак трябваше по някакъв начин да бъде зададен като въпрос. Възможно ли е да е имало атентат срещу президента Рейси на Иран? Ами вижте, ще ви кажа, не само е възможно, а геополитическите анализатори в света направо си посочат, че да, това е атентат. И веднага ще ви дам примери. Значи, не знам дали знаете, от доста време, въпреки че Азербайджан е мюсулманска страна, нали, те са там шиити при това, даже не са сунити, тюркска страна, но те поддържат изключително добри отношения с Израел. Не само поддържат. В Азербайджан има специална база, където е специална база за дронове, израелска, и за борба с радиоелектронна борба, РЕП и дронове. И забележете, често пъти се говори, нали, че ето, в войната с Армения Азербайджан използва дронове и така натък, че едва ли не това са турски дронове, Байрактар. 70%, това са по техни официални данни на Израел, 70% от оръжието на Азербайджан и израелско оръжие. Тоест там има някакви много добри отношения, изключително добри отношения и въобще не е изключено от тази база да се излезли, така да се каже, някакъв дрон. И не само дрон. Оттам да е проведена атака именно с радиоелектронни средства.
с които фактически той е вертолет, да загуби, даже няма нужда от дрони, от някаква атака. Достатъчно е, дето се казва, да бъде объркана навигационната система на вертолета чрез такива радиоелектронни средства и фактически той да падне. Той да падне, да се разбие. Те нали са били няколко хеликоптера? Три или нещо такова? Да, те са били няколко хеликоптера, но и другият много важен момент. Та, даже някои говорят, че даже има някакво вътрешно предателство. Фактически да. Хеликоптер, с който пътува Раис, е бил фактически стар хеликоптер, с, така да се каже, ресурс, който до голяма степен е бил използван, нали, с много малък остатъчен ресурс. Защо е трябвало фактически, нали, президента и външния министър да бъде в този хеликоптер, не в някакъв нов? Тоест, тя е сложна тази история, но все пак прави впечатление друго. Забелезвате ли, и това е пак така, геополитическите анализатори го казват, други, нали, аз само повтарям техните думи, че тук се чувства английска следа. Значи, ако някой е неудобен, той бива, така да се каже, обиран от сцената, от политическата сцена. И от тук, да кажем, доста народ така поизчезна последно време. Добре, обаче, какво печели, да кажем, този противник на Иран? Какво печели, като премахне този президент, когато на него място ще бъде избран някакъв подобен от тъй атоласите? Не се знае доколко ще бъде подобен. Имайте предвид, че в Иран, както и навсякъде по света, има различни кръгове, вътре. Има противоборства вътре, има хора с различни възгледи. Навсякъде това, разберете го. Дали ще е в Китай, където също има, да кажем, сред ръководството хора с по-различни възгледи, даже по геополитическите плани, дали ще е в Штатите, дали ще е в където и да е. Разбирате, където и да е. И в Иран е по същият начин. Така че, когато ти обираш някакъв противник, така се казва, го отстраняваш някакъв противник, който е доста твой краен, така се каже, недоброжелател, така най-меко да го кажем, ти създаваш условия, може би да дойде някой друг. Може би си подготвят някакъв. Подготвят някакъв друг. Да. Да. Ето това е въпрос. Тоест, вижте, премахването, нека така да кажем, на политически противници, нали, сериозни политически противници, не от вчера, не от днес. Да, това е ясно. Интересно, даже, до какво знаете, би например, довело че ЦРУ, това. ЦРУ-то по отношение на Фидел Кастро, 160 опита да го премахне. 160 опита. Сега искам да ви попитам. Той е един щастливец, бих казал, че оцелява при тия 160 опита. Но все пак това е Кастро. Да, аз съм правила за това даже някакъв видеоматериал на времето, като ходих в Куба, но до какво би довело, ако дойде някакъв друг типаж? Ами вижте, най-малкото... Какво може в момента това, което го интересува така наречения колективен Запад, макар че мисля, че и това вече не е много вярно, колективен Запад, защото се оказва, че и в Запад има много сериозни различия в интересите. Ето аз бих могъл да кажа, че англосаксонската част на така наречен колективен Запад и интересите, да кажем, на Централна Европа или въобще на, са абсолютно различни. Ние това го виждаме с това, което става в момента с Германия, с Франция и така нататък. С това, бих казал, принудително излизане на промишлеността от Германия, да кажем, отиващи в Щатите. Така че тук интересите са абсолютно противоположни. Но ще кажете какво? Ами основното според мен е в момента за тях, това е да бъде изолирана Русия. Тоест, тези в момента отношения, които има между Русия и Иран, Да се вбие клин. Ами погледнете само колко опита се направиха да се вбие клин в отношенията между Китай и Русия. То всеки дневно, всеки частно. Той не беше Блинкен, той не беше Йелън в Китай, така нататък. Той не беше, значи направиха всичко възможно пак да се възвърне тая комуникация, която имаше между Вените на Щатите и Вените на Китай. Т.е. американците направиха това нещо, защото по едно време ги беха прекъснали във връзка там с напрежението около Тайван. Тоест, но целта е фактически Русия да бъде изолирана. Русия, така сега, да бъде оставена сама, за да може да се казва да я принудат. Нали? Да я принудат фактически към това тя да следва една друга политика. Та даже да предизвикат, може би, и брожение вътре в страната, свалянето, да кажем, на този екип, който в момента начало с Путин. Тоест, това са всекакви такива, бих казал, нали, нежни революции и подобни неща, но това е също много зависи от тези изолацията. Тоест, изолират ли те, много трудно може да съществува. Последно по този въпрос, възможно ли е да предизвикат даже някакъв майдан или някаква вътрешна ни брожение в самия Иран и да обесилят Иран като фактор в Близкия Изток? Да, това е възможно. Имате прича, има напрежение в иранското общество. Там си има
нали, по отношение, да кажем, на някои, те са много верни последователи на шариата и така нататък, и така нататък, по отношение на жените, редица ограничения. И една част от обществото, според мен, и имат право, но не са съгласни с това нещо. И ако това може да се раздуха тук пламъчета, а то може да се раздуха такова пламъче, съвсем не е изключено именно подобно търсене, да се казва, на едни подобни протестно движение. Протестно движение, да. И да обърнат ситуацията вижте, така наречените в контекста на нежни революции, нали, не е нещо ново, да кажем, те са ги изпробвали по целия свят. Сега друг е вече въпросът, че според някои данни, това, което сега става в самите щати, нали, знаете, там по тия най-висшите им вузове, там си има бунтове в защита на Газа, на палестинската кауза. И знаете ли какво се говори? Че основният източник на пари за тези, така се каже, студентски бунтове е Сорос. И се остава само да се питаме, а защо го прави? Нали помните, на времето имаше един такъв виц. Такъв отговор. Само да кажа вица, че имаше един такъв виц. Защо няма, значи, нежни революции, там кадифени, цветни и така нататък в щатите? Казва, защото няма американски посланик там, няма американско посолство. Но се оказа, че там са възможни такива революции. Ами вижте, говори се за следното нещо. Когато се засили хаоса, нали, засилва се хаоса, възможността, да кажем, на Тръмп да дойде на вас, силно се ограничава. И знаете ли защо? Защото може да обяви военно положение. Извънредно положение и отпадат всеки избори, нали, така нататък. Така че, ако те видят, че натам върват нещата, да кажем, защото там постоянно се правят социологически допитвания и така нататък, могат като едното нищо да се въведе, да речем, едно извънредно положение и край на изборите. И деца, каузата на Тръмп може да отиде някъде другаде.